Здравейте, аз съм Vergo15 и реших днес да снимам клип. След като направих интрото, нали сега със сигурност по-късно, реших да се направя нов клип. Бяхме стигнали до тук, до тази пещера. Ето, бяхме експорнали. Всъщност това не сме експорнали, така че сега ще го експорнем. Надявам се моите клипове да не са ви безинтересни. Ох, колко е има тук. Опитвам се да говоря, нали, за да може да не ви е скучно. Клиповете ще бъдат по-малко от 15 минути, защото не ми позволяват, нали, да правя повече. Не, че, нали, YouTube не ми позволява да правя още по-дълги клипчета. Така. Още един. Да знаете, смисъл съм казвам, че със сигурност видеята ще бъдат по-малки и да, това го казва вече 15 пъти, но както и да. Този клип може би ще бъде някъде около 10 минути, предполагам. Не знам. Както и да е. Ще помисля колко да е. Тук има нещо, го виждам. Още торчове от мене май. Да се надявам. Да, торчове са. Колко айран имаме? Колко? Не, аз имам колко. Утре ще има със сигурност още клипчета. Даже може да снимаме с един приятел. Ще има линк в описанието за неговия канал, ако искате да го гледате. Не в този клип, в утрешния. Да. Почти един стак. Вижте колко торча и колко айран. Да. Не. Както и да. Не, това не беше крипър. Кой има са там? Не, там. Да. Ще отидем да погледнем. Пък надявам се да няма крипър и предположение, че нали пуснах монстерите на... Не знам аз на какво. Каквото се падат. Ох, мале, залага. Но поправи се вече. Ох, прибих се. Така. Нека да светни тук, защото може да сме пропуснали няколко айрон. Колко айрон? Добре. И года също го видях. Да не паднем тук. И случайно да има лава. И ще има ричквит. Тук, това. Храната ми взема да свърша. Най-вероятно скоро ще скачам нагоре. Заради храна. Макар че май аз имам храна в мен. Ама не е опечена. Колко имам? Храна. Не, няма да скачам скоро. Да, това там го видяхме. Това там не знам кой е. Голда сме изпуснали. Да, верно, че имаш голд. Не знам за какво да говорим, смисъл. Не знам. Лава ли има тук, да? Първия моб за сега. И няма меч, нали? Да.
Айде да крафтираме един меч. Кой ще да бъде? Та хора... Опа. Втория му, който видях вече. И там отстрани. Та така, да. Да, там gold. Тук ще оберем това iron. Имам ли втора iron кирка? Да. Взе да лагва леко. Надявам се на клипа да не лаги чак толкова много. Поправя се, нали? Айрана някой може да... Някой може да го препускам, защото имам доста, нали вече. Там крипър ли видях? Не се фърля хвалата. Да, бе, прилип. Не знам, що сложих два торча. Без да искам. Ох, мали, прибих се. Колко год имаме? Колко? 29. Това е почти фул сет, обаче няма справя голден сет. Защото ще се щупи след 5 от 4. Не, той се щупи принцип много бързо. Това в Майнкрафт не мога да го разбера. Защо голден сета се чупи много бързо? Що сега ще умра? Не! Бук! Не! Мале! Не! В мале тук как ще да речко на мале. Направо с нямате една идея. Леко да не се фърля. Че ако сега се фърля хвалата, той клип ще го трябва. Няма етап се няма да го трябва. Ще почна много.